Бог да те благослови. Така че... Слава на Господа! Слава на Господа! Амин! Много е важно да казваме слава на Господа. Когато не казваме слава на Господа, значи нямаме мир между хората. В Лука Бог казва да имаме мир с всички хора и тогава да казваме слава на Господа. Слава на Господа! Затова наистина трябва да бъде славата на Господа, защото Той заслужава. Амин! Аз искам да ви кажа, не е важно колко години си в Бога. Не е важно колко години си пял Господа. Дали от 30, дали от 40, дали от 50, дали от 60. Много е важно. Какво? Много е важно? Да стоиш в Неговото присъствие. Алелуя! Много е важно да стоиш в Неговото присъствие. Амин. Когато ти не стоиш в Неговото присъствие, ти имаш двуличие. Ти имаш двуличие към светската примамка за сребролюбие и към Бога. Искаш да служиш на Бога, с едното око гледаш към Бога, а с другото око гледаш към благодата на добрите неща към света. Това не е добре. Твоя поглед трябва да стои към Исус Христос. Амин! И много е важно да общуваш с Господа. Какво е общение? Молитва, четене на Словото. Амин! И общение с брати и сестри. Амин. Днес ние нямаме време да четеме Словото, защото бързаме, защото трябва да ходим на работа. Аз не ви казвам да не отивате на работа. Отивайте, защото вие ще сте благословени от труда на ръцете ти. Амин. Но може да станеш призори, рано, да се молиш 10 минути, 15 минути, да четеш Божието Слово, да излезнеш и да вземеш меча на духа. Амин. И да четеш. Амин. Амин. Защо атакуваме? Все ни е виновен дявола. Не. Знаете ли къде е проблема в християните? Амен. Първо, трябва да се преборим с ума си. Второто, с плътта си. И на трето място дявола. Ти ако се пребориш с ума си, с плътските си неща, ти само като ще кажеш на дявола, в името на Исус Христос, махни се, Сатано, той ще бяга. Но кога? Когато си в присъствието на Бога. Амин. Много е важно да стоиш в благодата на Господа Исуса Христа. Днес, за съжаление, ние не си искаме да стоим в благодата на Бога. А ние си търсиме да угодиме на нашата плътта. А плътта какво обича? Противното на духа. Затова стойте повече в духа, бе насърчавам, брати и сестри. Амин. Прочетох, Бог е любов. Имаме тази любов да почиташ брата по-горе от себе си. Знаете ли защо? Защото Библията се казва: почитай брата си по-горе от себе си. Ако вас не ме почитам по-горе от себе си, няма как да видя лицето на Бога. Но ако почитам вас по-горни от себе си, ще видя лицето на Бога. Амин? Да така или иначе, ако ти не можеш да понасяш сестра си, който я виждаш, а казваш, че Бога го обичаш, който не си го видял, ние сме лъци. Затова почитай брата си по-горе до тебе и го обичай. Обърни се към човек и му кажи: Бог те обича. Радвам се, че съм тук, защото тази църква и моята църква е. Няма на Димето, не на Димето църквата. Димето не е платил с кръвта, не продаде коли, не даде пари. Не е него. Само църквата е на Господ Исус Христос. Защото Бог Исус Христос даде кръвта си за всеки един от нас. Той изкупи, Той отише на Голготата, Той плати жертвата, Той победи Сатана. Амин? Алелуя! И ни даде ключовете на благовестието. Амин? И ние имаме право да живееме и да стоиме в присъствието на Бога и да разшириме царството. Знаете, че ние сме четвъртата личност. Бог Отец, Син Исус, Святи Дух. И четвъртата личност е църквата. Ние сме жив организъм. Амин? Защото църквата не е сградата, но църквата сме храма на Бога. Сме ние. Амин? Но какво трябва да има за храма? Дали е чист? Не е ли чист? Но преди да почна, аз искам да се помоля. Боже свят и всемогъщ и на правда, издигам името Ти над всякакво име. И Те моля, Господи, точно сега, мини от сърце на сърце. И Те моля, Господи, омекни сърцето Ти, омекни всяко едно сърце, Господи, за Словото, Господи. Господи, призвавам кръвта Ти, Господи, върху моите всички братя,
върху Словото, да падне на добра почва. И те моля, Господи, святи души, вземи централно място тук. И те моля, Господи, говори чрез мене. Святи души, говори чрез мене. Какво е човешко, всичко да отпадне точно сега. И те моля, Господи, святи души, всичко свято да остане. И да се запомни, Господи, това Слово, за да живеем един живот прекрасен в Теб, Господи. Аз вярвам, Господи, че от тази сутрин наистина на много хора ще промениш живота, Господи. Да познаят истината. Що е истина? И те моля, Господи, запечати това Слово, да стане живот. В името на Отца и Син Святия всички казваме Амин. Аз се радвам да служа на Бога. Радвам се тук, защото Бог говори чрез магарето, използва всичко, каквото му е нужно, което Той го използва. И магарето, и тиквата, и акулите, и всичко кита Той Бог използва. На кого Бог, когато му е угодно на Него, Той ще използва. И тази сутрин съм тук, Бог да говори чрез мен. Амин. И вярвам, че от тази сутрин може някой да каже, той ли ще ми проповядва? Той кой е? Аз съм толкова години в Бога, толкова знам за Бога, Той какво ще ми покаже? Аз за вяра, за любов, аз ги имам тия неща. Но Библията държи да получава на правилната основа. И коя е та? И темата ще бъде правилната основа. Амин. Но след малко по-надолу, след 5-6 минути ще разберем каква е правилната основа на християнина. Амин. Отворете в Лука 6 глава. Колко души носите си Библия? Може да дигнете ръцете горе. Един-двама. Толкова ли сме вярващи, че да нямате Библия? Толкова ли Словото знаете? Али цитирайте ми Лука 6 глава, 46 стих, които нямате Библия. Може ли да ми цитирате? Ако ви лъжа, а Бог казва, внимавайте от лъжепророци и от лъжеучение. Днес много има лъжепророци и лъжеучение. Има хваление да докоснеш душата ти. Да си плачеш. Има слово да ти гали ушите. Да не изкоренява греха. Защото си живееме на добра почва. Ние градихме добра почва. Едното око гледа към небето, едното око гледа към богатството. Яшпи и душо весели се, ама ние сме набожни, вярващи хора. Затова ме насърчавам, брати и сестри, носете си Библиите. Амин. Защото Библията не трябва да стои в къщи. Или само когато отивате да теглите пари или нещо да ви вързва, да е късметлиската. Библията е вашия живот. Амин. За да можеш да четеш Библията, оръжието е. Това е гласът на Бога. Носе си гласът на Бога винаги. Не те идваш така на доверие. А Бог казва, изпитвайте всеки един дух, който ви говори. Амин. Бъдете благословени. Четеме Божието Слово. Може ли всички да се справим? Лука 6 глава, 46 стих. И защо ме призовавате Господи, Господи, а не вършите това, което казвам? Всеки, който идва при мен, слуша моите думи и ги изпълнява, ще ви покажа на кого прилича. Прилича на човек, който като строеше къща, направи дълбок изкоп и положи основа на скала. И когато стана наводнение, реката се устроми върху онази къща, но не можа да я поклати, защото беше здраво построена. А когато слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къща на земя, без основа, върху която се устрои реката и тя на часа рухна. И струването на онази къща беше голямо. Може да седнете. Разбрахте ме нещо. Библията държи важна основа в нашия живот. Бог говори специално за християни. Бог не говори за света, защото Бог говори на света с притчи. Но Бог говори с цялата Библия. Се пише за християни, които сме ние, които приехме Исус Христос за личен Спасител, повярвахме и вярвам, че сме спасени. Амин. И вижте, Библията държи важна основа в нашия християнски живот. И какво е това? Държи да ходиме в Бога, в Христос. Едното. Второто. Бог държи в бракове семейство. Амин. И на трето място, Бог държи църква
служение. Амин. Това са тези три главни неща, които Бог много държи на тези важна основа в Христос да бъдеме. Да ходиме в Бога, не с Бога. Забележете. Да ходиме в Бога, а не с Бога. Сиреч, в Бога какво е? Когато си в Бога, ти си ново създание. Но когато си с Бога, ти го търси само за изцеление, за благословение и за твоите нужди. А Бог не се движи от твоите нужди, а Бог се движи от твоята вяра. И Бог какво иска? Да си в Христос. Амин. А не с Христос. Второто, Бог държи много на браковете. Когато имаш брак, ти какво правиш? Създаваш семейство. Когато нямаш брак, той ти е каже или ходиш или ентаеш по пътищата, ти не можеш да съградиш семейство. Но когато се жениш, имаш брак, ти тогава създаваш семейство и идва благословение живот там. Амин. Третото нещо. Църква. Много важно да имаш местна църква, който Бог ти е поставил пастор и църква да служиш. А днес, за съжаление, много брати и сестри търсят служение. Служение търсят и търсят да се проявят себе си, като мислят, че те служат правилно на Бога, а не са посветени на църква. И такива хора са скитащи звезди. Скитащи звезди, защото нямат откровение, че трябва Бог иска да се формират в църква, да бъде благословени, да са под авторитет на някой, защото в Псалом 128 какво се казва? Боже, върху главата на Арон сипа се миро така. И то потече по главата, по брадата, по яката и по одеждите. Бог там зарече благословен живот. Амен. Така, сиреч означава Бог Исус Христос, пастор, хвалители, служители, миряни. Затова Бог налива благословението и това благословение тече върху всеки един. Амин. А не може да бъдеш служител, като скитащи звезди да казваш, да, Бог ще промени хората чрез мен. Не. Ако човек не се променя той сам, няма как аз да те променя и да стана да стана шеф в живота ти. Самият човек трябва да дойде в промяна, но този човек трябва да разбере, трябва да има църква. Църква посадена, където може да служи. И тогава Бог с неговите дарове и дарования ще използва и ще бъде ефективен. Амин. Много е важно тази структура да бъде човек посветен в църква и тогава неговото служение ще бъде ефективно. Амин. А не може ти да лентаеш и да кажеш, може ли един човек да ходи наляво надясно, ако няма семейство? Ще има ли авторитет? Какво ще кажете? Този човек, оставете го, няма семейство. Но когато има човек авторитет, служи на Бога. Когато един пастор служи с децата си и проповядва, тогава има авторитет. Тогава може да говори в живота ти, тогава може да те получава и ти да вземеш нещо от него и да приложиш в живота си и да го служиш. Но не да копираш пастора как живее и същия модел да се правиш, че можеш. Ти имаш личен характер, ти имаш достоинство, просто Бог ти дава сиятел да се прослави Той. Амин. Какво се пише в 48 стих? Прилича човек, който като строеше къща, направи дълбок изкоп, положи основата си на скала и когато стана наводнение, реката се устои върху онази къща, но не можа да я поклати. Вижте, ще ви дам един пример. Знаете, един човек, който строи къща, иска хубава къща, вижте, вие знаете тук между блокове сте, как строят блоковете? Правят голям изкоп. 7-8 метра, 10 метра, копаят, голям питвайгери, премахват всички води, всички тини, правят голям изкоп и полагат дебело желязо и наливат голям бетон, за да може да стои този блок, да стане здрав. Така е много важно това да изкопаеш от сърцето ти неща, които ти пречат и да построиш Божието Слово. Амин. Втория човек, знаете ли какво прави? Когато димето строи, някой комшия гледа, че прави нещо и той почва да отрязва нещо, да почисти, но няма правилната основа. И той ако строи, почва, и той направи къща и аз ще направя къща.
прави 30 сантима основа, слага отгоре балатом да не тече, но когато идва бури, когато има трусове, кой ще издържи? А блока или малката къща? Моля? Блока ще издържи, защото има голяма основа. Амин. Исус говори за два вида християни. Исус говори за два вида християни. Първият християнин, който строи на правилна основа. Кой е? Вижте, християните много, когато идват бури, проблеми, правилният християнин, той стои в прелома на Господа. И той се приближава повече до Бога. Амин. Защото има правилната основа, има правилното видение, има правилното разбиране, че Господа може само да го избави. Амин. Защото от тебе пастора какво казва? Само Бог може да те избави. Амин. И правилната основа, правилният християнин е, когато християнина минава чрез буря, чрез проблеми, чрез нямане, и ако стои, този човек се приближава повече до Бога. Но втория вид християни, знаете ли които са? Идват на църква, приемат Господ Исус Христос за личен спасител и знаете ли какво? Когато идват малко буря, малко проблем, почват да роптаят към Господа, почват неща да се махат от църквата, не искат да служат на църквата и тези хора, знаете ли какво правят? Те стават слаби и даже отпадат от вярата. Така ли? Значи тези хора не са построили правилната основа върху канарата на Бога. Вижте. А Исус има отговор. Исус има отговор. И правилната основа, знаете ли какво е? Покаяние. Алелуя. Правилната основа на християнина е покаяние. Някой ще каже: о, брате, чакай, аз съм се покаял, аз съм приел Господа, аз съм за Господна вечера, аз имам водно кръщение, аз съм спасен, аз съм се покаял и ще наследя на небесното царство. Ами, дай Боже. Но знаеш ли, че всеки Божи ден си прави спасението. Това не те спасява. Ако ти на реката не си умрял за стария човек в себе си и си живееш с старите си навици, дори толкова години, няма как да си променен човек. Няма как да кажеш, че са се покаял. Искаш, промени се повърхностно за хората, кротки, смирени, а отвътре какво става? Кипи нещо, а ние какво сме? Божия храм. А Бог казва покаяние. И правилната основа е покаяние. Знаеш ли как може човек да се покаява? Всеки Божия ден ние трябва да се покаява пред Бога. Дори когато се събуждаме, трябва да кажем: Господи, прости ни, покаяваме се пред, защото може през деня или сме говорили нещо, сбъркахме нещо, покаяваме се пред Теб. Всеки Божия ден ние трябва да се покаяваме пред Бога, за да дойде истинското благословение върху всеки нас. Амин! И вижте, много пъти 47 стих казва, 47 на здрава основа, вижте, на здрава основа, много пъти идват хора, братя, сестри в църквата, ние се молиме за финанси, молиме се Бог да го изцели, молиме се за всички неща да го извърши Бог в него. И знаете ли, този човек получава 2 седмици това и след 3-та седмица това изчезва, старото пак се връща в него. Така ли е? Защо? Защо, ме питам? Защото няма правилното покаяние. Няма правилното покаяние. Пак ще го повтарям. Много хора идват: пасторе, е бързо, моли се, болен е. Болен е от това. Той от емоциите си на плътта. И целен съм в името на Исус Христос. Слава на Бога! И целен съм! И целен съм на финанси! И 2 седмици добре. И след 3-та седмица, знаете ли какво? Идва и казва: абе, проблема пак се върна. Пак се върна при мен. Защо? Защото няма правилно покаяние в човека. Няма правилното покаяние. В Матея 3.10 вижте какво се пише. А и правдата лежи вече при корените на дървото. И така всеко дърво, което не дава добър плод, се отсича и се хвърли в огъня. Пак ще го прочета, Матея 3.10. А и брадата лежи вече при корените на дървото. И така, всяко дърво, което не дава добър плод,
се отсича и се хвърли в огъня. Ще ви дам един пример сега. Едно дърво, колко от мъжете са резали дърва? Значи какво правят? Режат дървото отгоре. От земята на 30 сантима, нали? На 30 сантима. Режеш дървото, но вътре какво става в земята? Корена. Така ли? Също ще ви дам още един пример. Когато косите тревата по дворовете си, косите тревата, косите я, тя става едно с земята, но вътре какво става? Корен. И когато идва дъжда, ранния и късния дъжд на света, тези неща никнат. Значи, когато режеш едно дърво и ако вали и е в влага, какво? Той почва да никне, така ли? Пак почва да дава плод. Тревата също. Когато я режеш, постригваш я, тя почва пак да расте. И знаете ли какво? Ние имаме, християните, отрязваме нещо от себе си. За съжаление, ние, християните, неща отрязваме само, които на нас са добри, отрязваме от себе си. Но не искаме да отрязваме истински греха от нас. Истински не искаме да изкараме корена. А други християни много истински се покайват пред Бога и застават пред Бога и получават всичко, и получават и благословение, и спасение, и живот, защото истинско покаяние идва в човека. Но за съжаление ние, много малко хора, само отрязваме, които неща на нас ни пречат. И знаете ли, когато си отиваме и когато почваме да говорим в нашите семейства, нашите мъже, нали си вярваш, къде говориш, какво говориш, моменталното говоря. Дори комшията нещо, ако го правиш, нали си набожни, защо говорите това? Знаете ли защо го говорим? Защото няма истинско покаяние в нас. Не познахме истински Господ. Някой ще каже, как не съм познал Господа? Да, стой още малко, имай търпение, ще го разбереш. Отваряме Евреи. Отваряме Евреи. 12 стих. 12 глава, 15 стих. 12 глава, 15 стих. И внимавайте да не би някой да не достигне до Божията благодат. Да не би да поникне някой горчив корен. За да види, за да не види, да смущава мнозина, да се заразят от него. Пак ще го прочета. Внимавайте да не би някой не достигне до Божията благодат. Да не би да поникне някой горчив корен, за да ви смущава и мнозина да не се заразят от него. Вижте, винаги да внимаваме да не заразяваме някой до нас, до теб. С какво може да го заразяваме? Какъв корен може да имаме в нас? Сега ще ви кажа. Нямаме истинско покаяние. Имаме завист. Имаме омраза. Имаме гордост. Имаме клюкарство. Имаме прелюбодейство. Някой ще каже прелюбодейство. Не. Прелюбодейството е ту в света, ту при Бога. Той не говори за прелюбодейство, да ходиш плът с плът. И знаеш ли, и най-вече, най-главният корен, знаете ли кой е? Сребролюбие. Ние от тия неща истински не сме се покаяли в нас и когато тези корени ги имаме в нас дълбоко в сърцето си и когато малко влеземе в света, ранни и късния дъжд, тези неща никнат и най-главният корен, знаете ли кой е дървото? Сребролюбието. Остава сребролюбието като дърво в нас. Ние отрезахме го до половината. Ние отрезахме всичко до половината и някои корени седат в нас заложени. И стария човек още с тези неща, които имахме в света, ги имаме още в нас. Истински не сме се покаяли. Знаете ли, когато малко почваме да печелиме финансите и това сребролюбие се надига в нас. Верно ли? И този корен почва да расте. А този корен, това дърво от тебе, колко казах примера, че расте, когато никне дъжда. Расте завист. И този човек, как може с какво да прави, ако ние се молим на Господа, ние вършиме тия неща, но не ги получаваме. Чакай, нямаш истинското покаяние, нямаш правилната точка към Бога, нямаш правилното виждане към Бога и имаш проблем за това. Омраза, без да искаш имаш омраза.
към брата си, към сестрата си, към някой си, към комшията си. По някой път добър служител получава гордост. Защо получава гордост? Защото той не умря за себе си. Той не умря за себе си. Римляни 6 глава, 3 и 4 стих. Когато отидехме на реката, какво направихме? Какви обреци дадехме? А Бог казва, не бързай да си предадеш обреците. А ние под емоциите си моментално ще вземеш и воно. И аз, пастора, и айде бе, взимай воно, да видиш печат да имаш. Какъв печат имаш? Ти разбираш ли какъв завет правиш с Бога, когато взимаш водно кръщение? Че твоето старо аз умира. Алелуя. Амен. И ти, когато потапаш това старо аз, Бог те възкръсва за нов живот. А ние живеем ли нов живот за Бога? Защо много братя са болни и сестри болни и страдаме от безпаричие, дух на бедност, дух на това, защото истинско покаяние нямаме в живота ни. Нямаме истинско покаяние. Истинско покаяние. Обърни се към човек и му кажи, покай се. И това сребролюбие расте, знаете ли? Клюкарство. Стигна до клюкарството. Клюкарство. Видя ли пастор? Видя ли какво ни направи? Ти, ако обичаш пастора, ще го почетеш, ще се молиш и дори да бърка пастора. Вие имате, знаете какво право? Да се съберете да постите, да се молите, за да може да бъдем спасени заедно. А ние почваме клюкарство, ама ние не клюкарстваме, ние споделяме. Какво споделяш? Какво споделяш? Питам те. Има ли покаяние истинско в човека? От колко години сме вярващи? Моля? 28. 20. Има ли истинско покаяние в нас? И какво става? Прелюбодейство. Най-голямото прелюбодейство. Когато всичко ни е добре, когато мислим, че сме най-силните служители, точно дяволът там тудра. Където мислиш, че правилно стоиш, точно дяволът ти оставяш място на дявола, защото няма истинско покаяние. И когато идва ранния и късния дъжд на света, тогава там корените растат. Там корените растат. Затова трябва истинско покаяние. Амен. Когато проповядваше Йоан Кръстителя, той какво проповядваше? Покайте се, а не казва, елате станете християни. Днеска знаете ли колко хора казват? Проблем имаш, брат. Болен ли си? Изпитание имаш. Моля? Болестта е изпитание? Не. Болестта е грях. Така е. Болестта е грях. Видях тук един кръст. Исус, защо ти ще му кръст? Те спаси, ама на какво да вземе? Така. Много вярващи брати и сестри казват, кога идва инфаркт, инсулт, проблем в тялото. Изпитание! Не е изпитание. Има грях. Има грях в храма. В стана има грях. Изкорени греха. Покай си истински, за да не здрав. Амин? Алелуя. Бог Исус дошъл и взе кръст и казва, свърши се! Свърши се! Аз взех греха. Аз взех всички болести. 39 камшика, които ги удряше върху Исус, това са болестите. Това са страданията на човечеството. И ние сме оправдани чрез кръвта на Господа. Амин. Дайте му цяла слава. Алелуя. Исус също като проповядваше, той проповядваше на евреи хора, учени, вярващи, знаят Библията от предкнижието на Мойсей до Малахия, знаеха всичко, отдолу го знаеха, знаете ли? Той не каза също вярвайте, а той знаете ли какво каза? Покайте се, защото Божието царство е наближило. Амин. Божието царство е наближило за теб и за мен. Божието царство е наближило за теб и за дома ти. Амин. Затова покай се истински, за да може да спасиш дома си. Амин. Бог, семейство, църква. Амин. Бог, семейство, църква. Амин. Ако ти мислиш, че си, ако мислиш, че Бог, църква, семейство, бъркаш. Аз и моя дом ще служим на Бога. Амин. Амин. Ако ти не почваш да работиш върху
себе си, първо, да махнеш се, покайваш истински, да премахнеш стария корен в живота ти, да стартираш нова крачка с покаяние. Няма как да кажеш на човека, покай се. Защото какво ще се покайва? Знаете ли? Аз, ако някой общува с мен, аз имам недостатъци. Но ако всеки ден идвам при вас и почваме да общуваме, ще фана много недостатъци. Защото няма истинско покаяние в човека. Няма истинско благословение. Чудиме се защо не върви. Чудиме защо не върви. Чудиме се защо остават неща, защото няма истинско покаяние в храма на Бога. Кой е живия храм на Бога? Ние. Също вижте. След това Исус изпрати 12, 70, 120 ученика. И знаете ли, те проповядваха също покаяние. Но знаете ли, покаяние. Те проповядваха, че Исус Христос е Бог. Амин. И вижте, когато те апостолите отидеха да проповядват, че Бог е Исус Христос е Бог, знаете ли колко души се покаяха? 5000. Амин. Затова наистина ние истински трябва да се покаяме. Ако Бог иска да построи голям храм, където да живее, къде ще е това? Моля, кой ли за църква? Значи, знаете ли, ако Бог иска да построи голям храм, да живее в него, това сме ние. Амин. Това е в теб и в мен. Амин. Защо се казва? Лисиците си имат леговище. Птиците си имат гнезда. Но човешката глава няма де да послони глава. Днес защо наставяме главата Исус Христос да се послони в живота ни? Защото от тези неща не може да живее Святия Дух в нас. Святия Дух свят ли е? Амин. Знаете ли, че Святия Дух изостави Господ на кръста? Знаете ли защо? Защото Той е взел греховете. И Святия Дух не участва в греховете на света, а Исус, защото Той дойде по плът, но Той е Дух. Амин. Той е дошъл на плът и взе греховете на човечеството. И самия Святия Дух не участва в греховете. И не дай да мислиш, когато има завист, омраза, прелюбодейство, крупкарство, сребролюбие, че ще участва Святия Дух с тебе заедно. Той просто излиза до тебе, чака да се покаяваш истински и да влезне пак да прави обиталище. По този начин ние нараняваме Святия Дух. Ама аз говоря на езици. Това е белек език. Святия Дух, знаете ли? Той е нежен. Той не участва в грехове. Не може да крадеш, Святия Дух да живее в тебе. Не може да говориш трамвай, влак и рейси, метро, Святия Дух да живее. Не може да говориш против пастора или пасторката и Святия Дух да участник с тебе. Той самия Исус го стави на кръста и казва: Ама Отче, защо си ми изоставил? Ама Отче, защо си ми изоставил? Днес питаме: Ама Отче, защо си ми изоставил? Защото няма истинско покаяние. Защо нашите деца не идват на църква? Защото не гледат промяната в човека. Защо нашите жени и мъже не идват на църква? Защото няма истинско покаяние. А се наричаме от 30 години вярващи. Какво те ползва, че си приел преди 30 години Христос, а няма покаяние в тебе? Затова покай се тази сутрин. Амен. Покай се и почва да отваря нова страница в живота ти. Алелуя, слава. Не знам дали си ми приел. Ако си приел си Святия Дух. Амин. Ако си приел, ако не ме приеш, това са твоите плътски чувства и емоции на плътта, ако не си го приел. И затова тази сутрин ти казвам: покай се. Покай се и почвай да работиш върху тебе. Амен. За да може да бъде спасено и дома ти. Семейството ти, и тогава ще бъдем ефективни. Може ли да всички да си справим, да му се поклониме и всеки един индивидуално да има лична среща с Бога и да се покаява истина. Може ли някой да каже: аз нямам завист, нямам омраза, нямам гордост, нямам клюкарство, прелюбодейство, сребролюбие, но знаете ли,
Имаш нещо тайно в сърцето, където този корен ти пречи за благословението. Слушайте, благословението не е само парите. Благословението не е само парите. Благословение може Бог ти цели децата ти. Бог не знае на болест. Бог не знаеш какво ще дойде в живота ти след година. Затова, когато стоиш правилно пред Бога и Святия Дух е в тебе, тогава идва съвършено. И Бог продължава да види какви на земята и нещо по-на небето. Амин. Затова тази сутрин почва да се покайваш истински. И каква е темата тази сутрин? Аз искам да помните. Може ли всички? Каква е темата? Покаяние. Нека това слово да стане живот във всеки един. Смъмрам всеки един враг, неприятел, дявола, да не открадне това слово в името на Исус Христос и призовавам кръвта върху моите братя и сестри и върху мен и върху Словото, Господи. Аз се моля, Господи, благослови в влизането си и в излизането си. Дигни святи ръце към Бога и почвай да му се поклониш. Искай Святи Дух да дойде в тебе. Изкорени този корен в сърцето ти. Почвай да се молиш, да изкорени всяко коренче. А знаеш ли как може да се изкорени корена? Само чрез покаяние. Дълбоко да съжаляваш в себе си, защото Бог ти е простил греховете. Не мисли да кажеш, аз съм недостоен. Не, ти си достойна и достоен за агнето. Защото Бог даде кръвта за себе си, за тебе. И Бог никога няма да те обвинява. Но Бог винаги ще ти дигне духа. Амин. Вярвай. Покай си истински пред Бога. И направи първа крачка към вяра към Бога. И ще дойде всички благословения върху тебе. И 8000 благословения, които Бог ги е приготвил в Библията. Тези благословения са за нас. Дигни святи ръце и почни да се. Благодарим му. Благодарим му, че си жива. Благодарим му, че си жив. Благодарим му за семейството ти. Благодарим му, че всяка сутрин ставаш и се молиш и ти отваря очите и че живееш един благословен живот. Благодарим му, че ти имаш крака. Благодарим му, че ти имаш очи. Благодарим му, че ти имаш ръце. Благодарим му, че дишаш. Благодарим му за всичко. Но му кажи, Господи, покаявам се истински. Когато съм говорил против брат, против сестра, аз искам, Господи, вече истински да се покаявам към теб и да служа за дух истина. Амин. Боже, благодаря ти, святи душе. Халелуя. Свят се му връщи, Господи. Халелуя. Почвай. Застани пред Бога. Имай общението с Бога. Имай общението с Бога. Не гледай наляво надясно, просто покай си истински да стани пред Бога. Халелуя. Бог иска да прави промяна. Бог иска да прави промяна. Амен. Иска ново начало. Господи, дълбоко от сърцето си, Господи, се покаявам и сърцето. Моля те, Боже, Татко, нека изкорени, Господи, всички мен. Нека Святи Дух дойде вътре в мен, Боже, Татко мой, никога до мен, но вътре в мен. Аз не искам да живея свят, чист живот, както ти искаш, Господи, да бъде инструмент в твоите ръце. И ти, Господи, да ме водиш правилно по пътя, Боже, Татко, да върша това, което ти си ме призвал, твоята воля, твоето благолепие и благословение. Да бъда винаги в твоето присъствие, Господи, на Святия Дух, за да може, Господи, Святия Дух да изпълни сърцето ми, Татко, душата и умът ми, за да може мъдростта на Святия Дух да влезне върху